Здравейте! Хайде с мен да ви покажа как използвам гуаша от бранда Калиначи Cosmetics. Като за начало поставям серум върху лицето, тъй като кожата ви трябва да е много добре хидратирана. Ето го именно него, гуаша от Калиначи Cosmetics, който помага да се дренира и контурира лицето в домашни условия. Започвам с зоната на трапеца до мускулите на врата, за да релаксирам и дренирам. Продължавам с челюстта, като целта тук е да стегна кожата и контура на лицето. Всяко от упражненията правя между 5 и 10 повторения на всяка от двете страни. Продължавам с бузките, които най-лесно подпухват при водна задръжка, като тук прилагам малко повече натиск. Продължавам зоната на челото, където работя изцяло за анти-ейдж ефект. Освен че помагам за предотвратяването на мимически бръшки, подпомагам и повдигането на веждите. След това преминавам към околоочния контур, като тук работя изцяло за освежаване на подпукналите очи и тъмните кръгове. Накрая завършвам с масажиране на скалпа, което помага за предотвратяване на косопада и за по-бърз растеж на косата. Ако искате да имате красиво, стегнато и контурирано лице, не се бавете, а поръчайте гуаша още днес от Калиначи Cosmetics.